Село Врачеш, Ботевградско, всички знаят къде е къщата на семейство Близнашки. Доскоро тя била почти незабележима. Намираме се на прясно асфалтираната улица Плиска в село Врачеш. Това, което виждате тук, е къщата на премиера Георги Близнашки. Както забелязвате, асфалтирани са дори подстъпите към неговите гаражи. В края на август в региона имало празник и премиерът обещал да дойде. Улицата веднага била отремонтирана. И знам, че господин Близнашки е бил поканен на тържеството. И в негова чест са асфалтирали улицата. Да, но той дойде, защото баща му е пък от Скравена. Баба Натка е от съседната улица. Казва, че с магарицата Зорка понякога минават от тук. Не е срещала скоро Близнашки, но го харесва. Аз минавах често и беше много лошо състояние и трябваше да го направя. Кметът на Врачеш признава, че от началото на годината са ремонтирани няколко улици, но наскоро само тази. Тая къща тук е от, може би, 30-40 години. Но той чак сега е премиер. Чак сега е премиер. Наистина асфалтирали сме улицата. Парите са били осигурени от бюджета на община Ботевград. Оттам обясниха, че често дават пари за селото. Къде пише, че ние не трябва да асфалтираме улиците на премиерите, когато асфалтираме улиците в някои населени места? Даже ще ви кажа нещо. Ако знаех коя улица точно господин премиера Близнашки, щех до тия да асфалтирам първи. Направили са го от добро сърце. Не става дума за подмазване или търсене на изгоди. Става дума за нещо много хубаво. Според премиера, по този начин хората са изразили уважението си към своя съгражданин, поел отговорност в тежък момент. За BTV новините Десислава Ризова.